Мили младоженци, обичате се така, както българът обича хляба. Щастливите години във вашия брачен живот да бъдат толкова, колкото са житните зърна в тази пита. Вземете питата, вдигнете я към слънцето и приемете топлите лъчи от него. Разчупете я. Булката печели. По стар обичай, комата да захрани младото семейство с пита и мед, за да бъде животът им сладък. Моля комата да захрани младото семейство с пита и мед. За да бъде животът им сладък. Той се излъгва вече, да не го лъжим. Дигнете изкрящите чаши в този ден, очакван нов, за живота, за дружбата ваша, за голямата, чиста любов. На здраве, младоженци! Като днес бъди ти винаги така добра, и аз ще бъда по-добър. От ден на ден животът ни ще бъде светлина и ти ще бъдеш винаги най. Пред моите очи заставаш съвършена и сякаш музика, прекрасна вдъхновена. Във всяка стъпка шепот на сърцето ти, какво са другите, пред тях ти сякаш песен ти. Тя ще бъде друга и съпруга, майка на твоите мили деца. Винаги вярна, нежна, любяща. Едничък ще бъдеш за нея в света. От днес нататък вие сте съпруг и съпруга, свързани навеки с звънчиво. Един ще бъде пътят ви и нека са благословени дните ви. Обичайте се в радост и тъга, щастие и мъка, богатство и бедност. Обичайте се, защото пламъка на любовта ще спаси света. Почитайте родителите си, отглеждайте с много обич и доброта децата си. Скъпи младоженци, сърцата на всички днес, които сме тук, вашите родители, кумове, близки и приятели, са изпълнени с много обич и най-добри пожелания към вас. Живейте в единомислие, здрави и щастливи, с чисти сърца и здрав разум. Мир, щастие и благоденствие на вас. И нека първата брачна целувка да облеклъчи вашия свещен съюз. Горчиво! Горчиво! Браво! Всичко вече е решено. До вчера влюбени един в друг, от днеска съпруг и съпруг. Дами и господа, две обичани жени, две майки добри, от днес поемат по още една важна роля – да бъдат тъща и свекърва. И за този ден, както повелява традицията, свекървата е приготвила питка, за да захрани младото семейство. Първо с позалък хляб и мед, за да е сладък животът им, а после и със сол. Както хляба не може без солта, така и двамата да не могат един без друг.
На кумата и кума само с мед. Ако има получи. От всички вас, уважаеми гости, сме приготвили бутилка вино. Правото да я разлее по чашите се отрежда на свекара. Свекара. Старите хора казват, че който пръв изпие виното, той ще пилее парите в къщата, а който го изпие втори, той на дните ще бди и пести. На здраве! Чашите празни назад, за щастие хвърлете и не се обръщайте. Хвърли! Не се обръщайте. А сега да покажем на младото семейство какво е виното на вкус. Горчиво ли е? Горчиво! Младоженците, колкото стъкленца, толкова хлапенца във вашата къща. Сега е ред и на кума и кумата да отпият от виното. На здраве на кума и кумата. На здраве. Куме, какво е виното на вкус? Мислим, че е горчиво, че го посладим малко. Айде за това горчиво и за кума и кумата. Покажи как се прави. Горчива. А сега младите ще върнат жеста на своите майки. Първо снахата ще подаде парченце питка с мед на свекървата. Не за да й запуши устата, а като я види не да й капе на душата. По-голямо парче и да има, Марио. Сега ти е паднало, Марио, давай. Действай. А сега младоженецът на тъщата, че кога рече да му продума, все благи думи да му реди. Kaj poškar pres? Дами и господа, по стар български обичай булка влиза в нов дом, по бяло платно и менци с вода рита, а в менци бял и червен цвят, за първа рожба наречени, бял за момче, червен за момиче, и който цвят по-далеч отиде, тъй ще бъде. Рита и булка! А сега да видим какъв цвят. Момиче ли ще бъде? Момиче. Мари, иначе няма да усетиш от сватбата, копеле. Разбираш ли? Няма как да усетиш сватбата, иначе. Сега свекървата ще поднесе на младоженците своя пръв дар. Платното запечатал първите стъпки на младите като семейство. Моля свекървата да събере платното и да го подаде на младоженците. Афите, тия това и това чакай и какво? Тия това и това
агенция Елит, град Лом. Весело изкарване на всички и на здраве! Нека младите бъдещи булки да се наредят отзад, за да видим кой ще хване букета. И така, Булка, когато си готова, хвърлиш букета. Ние започваме да броиме. 1, 2, 3. Втори опит прави Булката. 1, 2, 3. трети, надяваме се последен опит. И така Булката започва. 1, 2, 2,5, 3. Честито на печелившата мадама. Пожелание на Булката един много хубав готин кючек от оркестър и тук при нас също да заповяда момичето, което хванало букета. Да танцува заедно с Булката, да изиграе кючека. Хайде, Рико Бент! Най-нови кючек от оркестъра и сега моите да кажем добър вечер на всички добре дошли. Първи повод да ви говоря за малко семейство. За двата среди най-готиния куп с ръката и да си гости, разбира се,